Здравейте! Това е видеолекция за учители по математика за раздела Вероятности и статистика. Това видео е последно от 8 такива лекции, от 5 до 12 клас. В момента работиме материала за 12 клас. В 12 клас учебната програма съдържа информация и изобщо се занимава най-вече с извадковите изследвания в статистиката, но преди това се прави един преговор на някои части от дескриптивната или описателна статистика, като хистограма, полигон и така нататък. И също се въвежда, може би, тук акумулирани честоти или кумулативни още се наричат. Това са натрупани честоти. Изобщо понятието честота, разбира се, трябва да се обясни отново. Трябва да се каже, че статистическите проучвания биват два вида по отношение на обхвата на изследваните единици. Изчерпателни и извадкови. Изчерпателните изследвания обхващат всички единици от дадена съвкупност, която ни интересува. Например, изчерпателно се прави преброяване на населението на България, тъй като всички домакинства и всички лица биват преброени. В някои държави, които са по-големи особено, се правят извадкови преброявания, т.е. на базата на една извадка от населението се правят изводи за цялото население. Извадките, ще видим по-нататък, те отговарят на определени условия и също така с определени методи статистически се правят оценките за генералната съвкупност на базата на една извадка. Репрезентативна. Ще направим преговор за непретеглена и претеглена средна аритметична и ще припомним или ще въведем понятието дисперсия и съответно стандартно отклонение като мерки на разсейването. Тук има една задача, която е дадена като илюстрация за средната аритметична, претеглена и непретеглена. Най-вече претеглената, тя по-трудно се изчислява и не е много трудно, но все пак трябва да се обяснява и да се припомни от предишни класове. И задачата е следната. Имаме работници, 291 работника в дадено предприятие, които са групирани по отношение на работната заплата, понеже са стари този пример е от доста време правен и затова заплатите са по-ниски, отколкото са в момента, но той е учебен, разбира се. В интервална скала са дадени значенията на признака работна заплата от еди колко си до еди колко си. В този случай трябва да направим нова графа, нова колона с средата на интервала. За всяко едно значение интервално се прави среда на интервала, например между 600 и 650, средата е 625. Това е новото значение на нашия признак работна заплата. Така за всички интервали правиме средата на интервала. И след това честотите или бройките умножаваме броя на работниците, които отговарят на съответното значение на признака, умножаваме и получаваме последната колона. Тази кумулативните честоти е дадена учебно, тази колона предпоследната, да се види как се получават кумулативни честоти, ако искаме да направим такава колона. В случая за изчисляване на средна аритметична, тя не ни е нужна. Така че гледаме последната колона, в нея са дадени произведенията на значенията на признака, тези среди на интервала XI, умножени по броя на работниците FI. После правим сумата на тези произведения. В случая тя е 235 175, след което разделяме тази сума на броя на работниците или на сума от FI, което е малко. Малко винаги е обема на нашата съвкупност или извадка, независимо. И тук е интересно, учителите може би ще им бъде интересно, че средната аритметична може да бъде изчислена също на базата на относителните дялове PI. И тогава се разделя на единица сумата от PI. Това PI са относителните дялове, сумата е единица. И затова не се дели на нещо.
И тук вече е изчислено средната работна заплата, претеглена в случая изчислена, е 808,2 лева. Би трябвало да пише лева тук. Вече казахме, че има изчерпателни извадкови статистически изследвания, като в случая за 12-ти клас извадковите представляват интереси и те са на фокус. Защо се прибягва към извадки, защо използваме този метод на извадковите изследвания? Затова, защото понякога дори е невъзможно да се изследват всички единици от съвкупността. Например, когато изследваме качеството на определени изделия, при което за изследване на качеството те трябва да бъдат унищожени. Например, ако искаме да знаем колко плодове има в компотите от дадена партида компоти, трябва да се отворят, но всичките, ако се отворят, че се наруши, изобщо ще се унищожи партидата и затова се изследват репрезентативно една малка част. И това е извадката, на базата на която правим изводи за генерална съвкупност, т.е. за всички компоти от дадената партида. И тук за космоса и така нататък. Има други причини, например, че извадковите изследвания са много по-евтини, разбира се. И те имат както предимства, така и недостатъци, тъй като информацията, която те ни дават, е натоварена с така наречената стохастична грешка, за която след малко ще говорим. Изобщо този раздел от статистиката се нарича статистическо оценяване и той се различава малко или повече от това, което най-вече се учи в училище. Това е оценяване на изобщо на съвкупности. Нали? Тук оценяваме чрез извадка дадена генерална съвкупност, т.е. правиме разлика между генерална съвкупност и извадка. Това трябва да се обясни много добре на учениците какво означава генерална съвкупност и какво означава извадка и кога една извадка е репрезентативна. Репрезентативност означава представителна, това е синоним. Това означава, че единиците, които сме избрали да изследваме от дадената генерална съвкупност, ще бъдат представителни. Това принципно означава, че ние ги вадим по случайен принцип. Всяка една единица в генералната съвкупност трябва да има еднакъв шанс с всички останали единици да попадне в извадката. Това е принципа на случайния подбор. Има и други методи, освен просто случайен подбор, с които тук не се разискват. Важното е, че когато направим някаква оценка, например на средната аритметична, на базата на данни от извадката, а може да е относителен дел, в 12-ти клас най-вече на относителен дел се набляга, оценяване на относителен дел. Тази оценка на относителния дел, примерно, е натоварена с грешка, която се дължи на факта, че работим с извадка, а не с цялата генерална съвкупност. Не изследваме всички единици, само една извадка. И тази стохастична грешка се изчислява. Значи, можем да знаем колко е стохастичната грешка, но това изчисление пак е подложено на някаква вероятност. Значи, правим доверителен интервал, в който твърдим, че се намира нашия относителен дял в генералната съвкупност на базата на това, което сме получили от извадката. И този интервал на доверителност се казва от до. Пак не твърдим с абсолютна сигурност, че истинският относителен дял се намира в този интервал. Това твърдим с определена гаранционна вероятност, се казва. Значи, ако вероятността е 0,95, което не е честия случай в социално-икономическите изследвания, работим с гаранционна вероятност 0,95. Значи все пак имаме 5%, оставяме някаква вратичка, вероятност, че може и да извън този интервал да е истинската стойност на търсения параметър, в случая относителен дял. Обема на извадката е един от важните фактори, от които зависи точността на оценката, т.е. доколко тя ще бъде в един по-голям или по-малък интервал на доверителност, съпоставен с вероятността, с която правим твърдението, че се намира този интервал на доверителност. Тъй, че колкото по-голям обем има извадката, т.е. колкото повече единици изследваме от генералната съвкупност, толкова ще ни бъде по-точна оценката, независимо какво оценяваме. Друг фактор, от който също така много зависи нашата оценка или точността на оценката, доколко тя е достоверна, доколко може да разчитаме, че е вярна, това е разсейването в генералната съвкупност, казваме, което
обикновено не го знаем точно, но имаме някакви предварителни данни, да кажем, или пък може да използваме разсейването в извадката, но там има повече проблеми. Като цяло е интересно, че обема на извадката е много важен, като абсолютен брой на изследваните единици, а не толкова отношението или относителният дял на извадката спрямо генералната съвкупност. Просто така е математически. Дисперсията, която представлява една от мерките на разсейването, изчисляваме по тези формули, които тук са написани. Първата формула е за негрупирани данни или за индивидуалните данни. Просто вадим за всяко значение на признака от него, вадим за всяка единица значението на признака от него, вадим средната аритметична, разликата дигаме на квадрат, сумираме тези разлики и ги разделяме на броя на единиците. А при групирани данни, тези формули са аналогични, както при изчисляване на средната аритметична. В единия случай просто работим с индивидуалните данни, а във втория случай работим с групирани данни. И тогава имаме тегла, които са честотите, значи в дадена група, която има честота FI, примерно средата на интервала е някакво число. А също така трябва да изчислим, разбира се, да знаем колко е средната аритметична за цялата съвкупност, която изследваме. И правим пак същите разлики, дигаме ги на квадрат, обаче тук ги претегляме, тъй като те са, всяко едно значение се отнася за някаква група. И тези групи имат различно тегло, т.е. различни честоти, съответстват на съответните значения на признака. И сумата от квадратите на разликите, умножени по честотите, разделяме на сумата от честотите или на обема на извадката. Това е пак n, тук в семената ще дойде. Сега при относителен дял, математически се доказва това нещо, че дисперсията е равна на относителния дял по 1 минус относителния дял, нали, върху n. Относителният дял, който оценяваме, умножен по единица минус него, разделяме на броя на единиците в извадката или в съвкупността, която изследваме. И това вече е самата дисперсия при оценка на относителен дял. Стандартното отклонение винаги е корен квадратен от дисперсията. В случая корен квадратен от тази величина, която тук по-горе, нали, ако оценяваме относителен дял. Сега има понятие грешка на репрезентативността или стохастична грешка. Тази грешка отговаря на интервала на доверителност, т.е. на интервала, в който твърдим, че се намира на истинската стойност, която оценяваме. В случая, примерно, оценяваме относителен дял в някаква генерална съвкупност, като си служим с извадка, намираме относителния дял в извадката и построяваме доверителен интервал плюс-минус, нали, в който плюс-минус оценката, която сме получили, в който твърдим, че се намира истинската стойност на относителния дял в генералната съвкупност. Обаче това твърдение, както казах, ние го правим или го гарантираме с някаква вероятност, която се нарича гаранционна вероятност. Нали? И тази гаранционна вероятност се изчислява по едни формули, които са във връзка с условията на оценката. Сега, нека да се спрем върху понятието стохастична грешка. Стохастичната грешка, това е грешката, която правим вследствие на факта, че работим с извадка, а не с генералната съвкупност. И тази стохастична грешка има две такива грешки. Едната се нарича стандартна грешка, т.е. колко средно е грешката, и максимална грешка, която използваме при построяване на интервала на доверителност. Нали? Плюс-минус максималната грешка, оценката плюс-минус максималната грешка дава интервала на доверителност. Стандартната грешка се изчислява на базата на формула, която съдържа тези два фактора, за които преди малко ви споменах. Единият фактор е дисперсията или разсейването в генералната съвкупност, а другия фактор е обема на извадката. Значи, колкото е по-голямо разсейването при равни други условия, колкото повече се различават едно от друго единиците по отношение на признака, който изследваме, толкова по-голяма грешка ще имаме.
стандартната грешка ще е по-голяма. Обема на извадката, колкото е по-голям, при равни други условия, толкова по-ниска ще е стандартната грешка или съответно и максималната грешка при равни други условия. Нали. Тоест тези два фактора са основните, които влияят. Другия фактор, който влияе, това е вероятността, с която искаме да правим твърдението, но за нея след малко. Тук има формули за изчисляване на стандартната грешка, μ. Тя се бележи с крътката буква, малко μ. И в случая е равно на това нещо, нали, тъй като ПК върху N казахме, че е дисперсията, тук това е стандартната грешка при оценяване на относителен дял. Нали. Може и по този начин и по този да се напише. P е оценяване относителен дял, а Q е единица минус P. Нали. Знаем, това са допълнителни или комплементарни вероятности, които се допълват до единица. Сега доверителният интервал, както казахме, това е интервала, оценката слагаме по средата, тук пише Хикс, но може да бъде каквото искате. В 12 клас най-вече се оценява относителен дял. Хикс от означава оценка. Оценката минус максималната грешка на оценката до оценката плюс максималната грешка на оценката. Това е интервала на доверителност. А това P е сложено тук, за да покаже, че с вероятност 0,95 ние твърдим това твърдение, че истинската стойност на търсения параметър се намира в тези граници, нали, които се определят от доверителния интервал. Доверителният интервал, разбира се, включва тази максимална грешка делта, за което ще стане след малко дума. Това, което е написано тук, е пак същото, което ви казах. Или с вероятност 0,95 може да твърдим и така нататък, че търсената или истинската стойност, която отговаря в генералната съвкупност, това, което ни интересува, пак подчертаваме това, което е в генералната съвкупност, се намира в този интервал. Интервал на доверителност или доверителен интервал. Максималната грешка се изчислява, като се умножи стандартната грешка, μ, за която преди малко казах, по един множител, гаранционен множител, t, може да бъде и z. Тук има ни особености, но нека да бъде t, който гаранционен множител е свързан пряко с вероятността, с която правим твърдението. Значи това произлиза от разпределението на студент, но ние трябва да знаем, и учениците евентуално трябва да знаят, че те са свързани функционално, гаранционния множител t, с вероятността, с която правим твърдението. Значи, ако работим с 0,95, сега след малко ще видите една таблица, защото може и друга вероятност да работим. По 1,96 се умножава или t 1,96. Нали, стандартната грешка вече казахме как се изчислява. И вече максималната грешка, тези параметри тук, максималната грешка, разсейването, обема на извадката и гаранционната вероятност са функционално свързани с едни формули, които, нали, минахме ги вече. Те не са някакви формули, но все пак са функционално свързани тези неща. Ето тук е таблицата, която е извлечение от разпределението на студент. Значи, ако искаме да правим твърдение с вероятност 0,95, гледаме тук 0,05. Това е грешката, която можем да допуснем в вероятността, обаче. Нали, с каква вероятност? 0,05 е вероятността да излиза извън границите на доверителния интервал, истинската стойност в генералната съвкупност, която оценяваме. И в този случай гаранционният множител е 1,96 или приблизително 2. Значи, като намерим стандартната грешка на оценката, която, нали, в случая беше ПК върху корен от N, корен от P върху N, пардон, трябва да умножиме приблизително по 2, за да намерим границите на доверителния интервал, така да се каже. Или това е максималната грешка, вече умножено по T. Нали, ми умножено по T дава максималната грешка делта. Сега има една процедура, която се прави, когато изследваме някакво явление или параметър на базата на извадка, да проверяваме нулевата хипотеза. Значи залагаме нулева хипотеза, която
Това обаче излиза извън учебния материал. Просто това е за ваша информация. Имаме нулева хипотеза и проверявана хипотеза, която тестваме. Залагаме нулева хипотеза и след това изчисляваме статистически критерии, което е една формула. По една формула намираме емпиричната стойност на този статистически критерий. Като нулевата хипотеза гласи, че примерно два относителни дяла са еднакви или че няма разлика между две средни величини от две извадки, такива случаи се правят. И тогава проверяваме тази хипотеза, като целта е да я отхвърлим. Нали? И вече с определена гаранционна вероятност казваме, че тя може да бъде отхвърлена или не може да бъде отхвърлена. Ако отхвърлим, значи има разлика, която е статистически значима между параметрите в две извадки. Такова нещо. За целта използваме кривата на нормалното разпределение или други криви, примерно на Стюдент или на Фишер, има други малко по-различни форми на разпределение. И както казах, в границите от средната плюс-минус дисперсията, не съм го казала, но може би го знаете, тук се съдържат 68% от всички от площта под кривата, т.е. с вероятност 0,68 можем да твърдим, че тук се намира търсения параметър. Или ако е социално-икономическо изследване, каквито са повечето изследвания в икономическите, примерно, науки, тогава взимаме μ плюс-минус два пъти средната, която сме намерили от извадката. Прибавяме и изваждаме два пъти сигма, за да видим една площ, извън която вече нулевата хипотеза следва да бъде отхвърлена. Извън тази площ, която се намира под кривата на разстояние плюс-минус два пъти сигма спрямо средната. И тук казваме, че критичната област е тази, която излиза извън границите на този доверителен интервал, обаче в термините на площа под кривата. Площа под кривата е пропорционална на вероятността, с която правим някакво твърдение. В 12-ти клас е заложено да се обучават учениците на оценка на относителен дял от извадка. Относителен дял в генерална съвкупност на базата на изследване чрез извадка. Но е възможно чрез извадка да се правят заключения или да се изследват други параметри, като средна аритметична или разлика между две средни, дали има статистически значима разлика между две средни от две извадки, примерно. Това нещо в медицината и в фармацията много често се прави. Такова нещо. Относителен дял, това, което може би ще се заинтересуват учениците, е примерно относителният дял на гласоподавателите, които ще гласуват за дадена партия или които са гласували за дадена партия. За всяка една партия имаме един относителен дял, който го оценяваме на базата на извадка. Например, при Exit Poll една част от тези, които са гласували, ги разпитваме за кого са гласували. Те казват, защото вече са гласували. И по този начин се конструира едно разпределение с относителни дялове и тогава се прави оценка с някаква стохастична грешка, която трябва да не е много голяма. И също трябва и вероятността, с която се прави твърдението, че това ще е относителният дял за всяка една партия, също да е прилично голяма, за да се направи това твърдение. А те по телевизията не ги казват тези неща, но те съществуват латентно в това, което се говори. И тук имаме малко повторение. Тук е за експериментална и контролна група. Тези неща, които ви казах за две извадки, че може да сравняваме две средни, дали разликата между две средни е статистически значима. Например, ако на една група пациенти се дава дадено лекарство, пък на другата група се дава плодичка, но те не знаят. И след това лекаря измерва доколко средната в двете извадки, тя ще е различна, обаче доколко разликата между двете средни в двете извадки е статистически значима и това става именно чрез проверка на хипотези с тези тестове, за които става дума тук.
И това е вече края на нашата лекция, на всичките 8 лекции. Препоръчваме това помагало за по-задълбочено обяснение и повече примери на Центъра за дистанционно обучение на УНСС, специално за извадките, глава 6. Така че просто може да се запознаете по-подробно от техните така по-системни, по-задълбочени разработки. Благодаря ви.